Привет, привет! Днес искам да поговорим за майките, за нашите мами, за нашите ролеви модели. Но преди това да се представя, казвам се Мариана Хил, сертифициран лайф коуч съм, сертифициран треньор в личностното развитие, член съм на Международната асоциация на терапевтите, но днес ще поговорим за мамите. Забравих да добавя, аз съм експерт в връзки с партньор, с родител. Това съм аз. Сега, за мамите отново. Мамите могат да бъдат много досадни. Да, верно е. Те винаги искат да ни гушкат, да ни цункат, което ние винаги ги отблъскваме, особено като сме големи и зрели хора. Но не всяко дете обича майка си, което е разбираемо, но ние поне може да ги уважаваме, защото те са носят 9 месеца и всички знаем, че първите си години едно детенце не може да преживее без мама. Успешен ден!